43-годишната Димитрия Сергеева от Хасково има двама сина на 9 и 13 години. Отскоро е приемна майка на още едно дете. Милена е прекрасно бебенце. От деня, в който се я взехме, беше доста мъничка, което ме беше страх дори да я пипна. Но постепенно така се вдигаше килограмите. Сега я забелязвам, че почна да си гледа играчките, почна да се смее. Развива се много добре. Това е третото поред бебе, което семейството отглежда. Първото беше по-голямо. От болницата, като го изписах, беше 3500 някъде. И всяко едно следващо се е различно, Не може и трите да са еднакви. Първото остана колко време при теб? Близо година. На 12-я месец я осинових. Как се разделихте? Трудно. Раздялата беше много трудна за мен. Жената е щастлива, че има възможност да поддържа контакт с осиновителите на децата, за които се е грижила. Ние си поддържаме връзка с тях и така един вид сме като приятели вече. Семейни приятели се останахме с тях. Спокойна съм за нея, че е в перфектното място и в перфектните ръце. Даже се грижат много повече от мен. Димитрия става приемен родител за първи път преди 2 години. Как реши да станеш приемна майка? Покрай свекърва ми видях, че помага тя на децата и аз реших да направя тя инициатива и ние да помогнем на такова дете в нужда. Защото те наистина са в нужда деца. Хубаво е да бъдеш приемен родител, защото помагаш на едно дете, което е изоставено и не е искано от собствените си родители. А ти можеш да му дадеш този шанс да израсне в семейна среда. Приемните семейства в Хасковска област са 112 на брой. В 83 от тях са настанени 96 деца. Осиновени от региона са 40 малчугани в България и 13 в чужбина. Ако и ти искаш да станеш приемен родител, разбери как в секция Приемна грижа в сайта на Агенцията за социално подпомагане.